Това ден продължава заедно с професор Михаил Константинов, който е тук при мен. Здравейте, професоре, драго ми е да ви видя и да ви посрещна в нашото студио. И на мен ми е драго. Сега, гледаме към предстоящите избори на 9 юни, 2 в 1 и започнахме да разсъждаваме колко всъщност гласа са нужни за преминаването на 4%-ната бариера на изборите. И понеже имаме два избора, може би ще ги разглеждаме по-отделно. Такава да, е логиката, така, според мен. Така е, защото повече ще участват различен брой избиратели на двата избора. Различен брой избиратели. И като говорим за брой избиратели, преди да ви помоля тук да застанем до дъската и да правим сметките абсолютно наживо за нашите зрители, ще помоля колегите да минем през две графики, които ни показват, по-скоро ни припомнят избирателната активност първо на последните 5 парламентарни вота. 2 април 23-та имаме 40.63%, 2 октомври 22-та 39.41%, 14 ноември 21-та 40.23%, юли 11-та 21-та 42.19% и 4 април 21-та 50% и 61% отгоре. Виждаме, че май 4 април 21 година е на най-високата избирателна активност, докато на 2 април 23-та с 10% по-ниска избирателна активност. Нещо по отношение на тези данни, които въобще ни представяме сега. Те са официални. Това колко гласа са необходими за преминаване на бариерата, зависи естествено от това колко хора ще гласуват и колко ще бъде броя на действителните гласове. Затова ще предположим две неща. Че за парламентарни избори ще има 2 милиона и половина действителни гласове, а за европейските избори че ще има 2 милиона действителни гласове. Това е доста близко до числата, които сме видели на последните такива избори. Добре, да ви поканя тогава директно да си взема мястото тук на дъската, за да е още по-нагледно за нашите зрители. И ако искате да запишем тези числа, които ни казахте сега, действителни гласове на парламентарния вот, които очаквате... Така. 2 милиона и половина, да. Първо започваме така. Ще го кръстиме национален парламент и тук ще имаме Европарламент. Тук също може да пишем Народно събрание. Сега... Да, но ако искате го напишете Народно събрание на съда. Да е още по-ясно. Така. Може би е интересно да кажем колко са българските избиратели изобщо. Давайте, винаги е хубаво да ги припомним. Българските избиратели по света и у нас... са 6 милиона и 600 хиляди. В България те са 5 милиона и 200 хиляди. Така. Защото на територията на България има по-малко 6 милиона и половина души, т.е. българските избиратели по целия свят са повече от българите в България. Логично, защото навънка има 1 милион и 400 хиляди избиратели. Да. Така. Сега, предполагаме, че за Народно събрание ще гласуват 2 милиона и... половина. И половина. На база на какво предполагаме? Ами първо на последните парламентарни избори гласуваха 2 милиона и 600 хиляди. Така. За последните няколко месеца успяхме допълнително да разочароваме българските избиратели с всички тия там фалшификации, караници и така нататък. Тоест отвратихме част от хората и затова от 2 милиона и 600 хиляди ще спаднат на 2 милиона и половина. За Европарламент ще гласуват 2 милиона. Традиционно този вот европейски не е особено, как да кажа, интересен. Просто, освен това, поради уседналостта, примерно избирателите в Турция ще гласуват само за Народно събрание. Точно така, да. В Великобритания пак само. С изключение на тия, които гласуват за посолствата. Те имат право да гласуват за каквото поискат. Стига да имат индивидуалното право за това. Така. Сега, нещата са много прости. Приемаме, че няма толкова много недействителни гласове, защото в България недействителните гласове са само за общински съветници заради преференциите. Там са 15 на 100. Ще погледнем и към тях, да. Така. Имаме от тези избиратели да предположим, че това са действителните гласове. Те ще бъдат, може би, с около 50 хиляди, по-малко няма значение. Колко е 4% от това нещо? 4%, смятайте, да. Веднага смятаме, това е 100 хиляди. Това
са гласовете, които ви трябват, за да вкарате парламентарна група от 10 души. Тоест, това е какво? Прага ли е това? Това е 4%. Ето, това тук ще пишем. Да. Че това е равно за 4%-овия прак. Значи, за да се вкарат депутати от една партия, ни трябват 100 000 гласа на практика, да. Ако гласуват 2 милиона и половина души. Точно. Това са доста близки числа до това, което ще бъде. Тези 100 000 ви гарантират поне 10 депутати. Могат да бъдат и повече. Това е. Така че партиите си правят сметката. Да гонят 100 000 гласа на национални избори. Добре, преди да стигнем до конфигурациите за родния ни парламент, да погледнем колко гласа са необходими, за да влязат евродепутати от една партия. Така, тук бариерата... Малко по-особено е. Безспорно. Тук бариерата ще напиша първо нея. Тя е 5,88% или в обикновени дроби една 17-та. По-сложни стават сметки. Малко по-сложни. Да. Тук ще се получат някъде, да кажем... Грубо казвам, 115 хиляди. В момента много точно не ми се смята, но това е горе-долу 115 хиляди гласа. С около 15 хиляди повече, сравнено с гласовете необходими да се мине бариерата за... Да, защото тук просто така излизат нещата. Тук бариерата естествената е 5,88, а тук бариерата е 1,25 или 4%. Така. Това са... числата, които само дават... още нещо тук, за тези 115 000 гласове. Ще вкарате един. Колко? Един, да. Поне един. Защото това е важно. Поне един. А тук вкарваме? 10. Разлика огромна. Ема в случая, ние тук, нашия парламент е от 240 души, докато нашата квота тук е 17. Точно така, да. Сега, да кажем и колко ще депутатите, защото аз ги казвам всеки път, но е добре да се имат предвид. Депутатите в Народно събрание, да, в нашия парламент? В нашия парламент те са 70, 40, 40, 40, 30, 20. Добре, ако, и сега ако... само ви моля да кажете на база на какво прибирам си само стола да не пречи на кадъра, да че е важно. Да кажем и тия депутати колко са. Сега ще има хора, които ще кажат, професор Константинов пък откъде знае, че точно пък е това ще е разпределение? Има социология. Социология. Да, е социологията. Аз не правя социология, чета социологията на колегите. Добре. Така. И тук сега нещата са, общо дето има две възможности. Едното е 6, 3. Тук стадаха така 6, 6, 12, 2 и мисля, че остава едно. Не. 12, 14. 6, 3, 3, 3. Извинявам се, тук още една тройка. И 3 финално, за да станат 17. Така, и тук да кажем 2. Не, че ни станаха 17. 6 и 9, 15 и 2, 17. Да. Тези 40, 40, 40, тук стават 3, 3, 3. Тук е възможно, разбира се, те да станат тук при Евро 5, при това положение тук нещо да се вдигне и така нататък, но общо взето това е. Ако предположим, че тези тук, първите 5 партии, виждате ги първите 5, вкарат евродепутати. Ако тази партия вкара евродепутат, тогава тук за нея ще получи 1-1, а тези 6 ще станат 5. Добре. Това са възможните парламенти и възможните български представители в тия парламенти. Гледам аз тези числа. Тук питате, защо правиш, ще правим избори ли? Има нещо такова. И се засмях се, за което се извинявам наистина искрено. Защото точно тук щях да ви върна, понеже ми е по-любопитен българския парламент, като гледам тия числа 40, 40, 40, как са се наредили, каква ще е тая конфигурация и какво ни чака. Сега тук с много важна забележка. В тази социология не влиза Синя България, защото я нямаше още. И Справедлива България. И там някакви леви образования, вече не ги знам колко са. Значи Синя България и левите образования не влизат тук. Защото те просто ги нямаше на сцената, когато са правени проучванията. Ако те влезат... Очаквате ли да има разместване заради присъствието? Аз се надявам да влезе още някой. Сега тук не искам да правя предизборна агитация, но лично моите симпатии са към Синя България и се надявам тя да влезе и да се появят ини 10-12 депутата тук. Толкова много мислите ли, че тя, то всъщност са 100 000 гласа, казахте, тя за да се мине бариерата? Тя по-малко от 10 не може да има. Да, има. Да, казахме го по-рано. Това добре, професоре, да се върнем на масата, за да довършим. А конфигурацията е много любопитна, обаче какво ще се случи с нея тогава? Защото пак казвам, имаме
3 по 40, ако гледаме тези сметки. Дори да не са 3, твърде вероятно е да имаме не 3, но поне 2 парламентарни групи с една... Това показва, че 2 групи не могат да правят глобка. Ако ще правят глобка, трябва да са поне 3. След малко, между другото, ще си говорим с Христо Панчугов и колегата Ружа Райчева по повод дори на тези конфигурации. Това е вашата прогноза обаче. Възможно ли е да излезем от тази прогноза, за която говорим често, че ние избори още от същото, същите хора ще седнат на масата и ще си говорят. В другия момент разсъждаваме има ли достатъчно дебели червени линии. Отричат се в момента един от друг и ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, ДПС, пък изобщо даже няма какво да коментирам там, защото ППДБ така заклеймяват ГЕРБ, ако ще с ДПС да не правят никакви сглобки и никакви преговори да не водят след изборите. Това е вашата прогноза. Кой с кого е възможно? Вижте, предпочитам да работя с по-стабилни числа. Първо, за нашите политици бариери няма. Те са готови на всичко, за да се докопат до властта. Не ги слушайте какво ви говорят в момента. Те са готови на всичко. Видяхме го вече. Така че аз не искам да коментирам настроенията и възможностите на политиците. Те са неограничени. Аз ви показах какви ще бъдат резултатите от изборите в сравнително точни числа. Любопитен за мен е този момент, че вие давате, имате оптимизъм и давате шанс на нови формации в българския парламент. Това обаче откъде ще дойде като гласове? Онази парламентарна група, аз обичам така да я наричам, не подкрепям никого, защото тя си е цяла парламентарна група от хора, които отиват да гласуват, ама не подкрепят никого. Тоест, слагат си тикчето, но не подкрепям никого. Или ще е някакъв негативен вод, който ще дойде от разочаровани избиратели на други формации, част от 49-я парламент. И казахте, кои са. Искам да кажа, че, например, на последните местни избори в София, където имаше участие на Синя София, общо дето очакванията и моите също бяха за 4 общински съветника, тя вкара 3. Така че горе-долу очакванията се сбъдват. Естествено, от част от разочарованите от досегашните политици ще дойдат гласове за новите формации. Аз ще го видим. Добре, и още нещо ще помоля колегите на финала на нашия разговор да извадят втората графика, да я пуснат, защото тук при мен на таблета не знам дали ще я заредя сега, за да я цитирам. Става въпрос за недействителните гласове. Брой недействителни гласове на последните 5 парламентарни избора. Колеги, дайте на голям екран, за да видят зрителите. Не е необходимо мен да гледат как се въртя и се опитвам да видя числата. 2 април 23-та 44749. 2 октомври 22-та 9042. 21 ноември 9487, 11 юли 21 9342 и 4 април 21 86527. Тогава, ако не се лъжа, май машини нямаше. Да. Защото машините си говорим често, че на практика всички минимизират. Всички тия гласове, които виждате, са под 4%. Под 4%. Още веднъж да кажа. В България се произвеждат 8 вида избори. Точно 8. Нашите зрители могат да си направят труда да ги изборят кои са. От тези 8 вида избори, само на едни на изборите за общински съветници има ужасяващо много недействителни гласове. 15%. Това стана възможно от 2015 година до сега, благодарение на така наречените преференции. Механизмът е много прост. Умният български избирател отива и отбелязва кръгчето на съответната преференция, за която са му надули главата, да гласува за съответния човек и забравя да отбележи квадратчето за партията. По този начин произвежда недействителен глас и това са 15%. Сега, направи ми впечатление обаче, че подчертахте как това са числа, които в процентно съотношение са под 4%. Да, което е нормата. Тоест, какво ми казвате, ако допуснем, че политическите приказки от време на време за машинации през невалидните гласове, недействителните бюлетини е факт, то дори да е така, дори да го приемем за истина, подобна политическа риторика, на практика тези гласове няма да променят изборния резултат. Или това също не е много точно. Или няма да го променят съществено. Така. В цялата нова българска политическа история... Тоест, променят го. Могат да го променят. Могат малко да го променят, разбира се. Теоретично един глас може да промени един мандат. Теоретично. В новата българска политическа история, която за мен започва през 1991 година, с изборите за 36-то народно събрание и местни избори по същото време, недействителните гласове в България с
са много малко. 1, 2, 3 до 4%. С изключение на тия злощастни местни избори за общински съветници през 2015, 2019 и 2023 година. На три избора поред има преференции за общински съветници и 15% недействителни гласове. На всички други избори недействителните гласове са абсолютно в международните норми. Замислих се, че се говореше за колосални числа, за 600 000 невалидни бюлетини. За 4 вида избора. Тогава, най-наче, на местните избори се гласува за 4 неща. Дайте да припомним този момент, защото и до ден днешен се цитират тези числа. Това е класическа, възхитителна спекулация. Използва се едно вярно число в грешна постановка. И се казва така. На местните избори гласуваха 3 милиона души, 600 хиляди недействителни гласове, значи това са 20%. Абсолютна лъжа. На тези местни избори гласовете бяха над 8 милиона и половина, защото изборите бяха 4 вида. За съветници, за общински кметове, за кметове на район и за кметове на кметство. При което процента на действителните гласове пак е много, но в никакъв случай не е 20. И тук, като се усреднява тия неща, се пропуска да се каже, че процентът е висок много, само за общинските съветници, по указаната преди малко причина. За всички други избори недействителни гласове са, са под 4%. С едно-две са все малки изключения, примерно 4,5. Да. Тоест българният сравнително грамотен, но не може да гласува за съветници. Толкова. Благодаря ви, професор Константинов, за този разговор. Тепърва ще се виждаме с вас живи и здрави. Влизаме в официалната кампания след броени дни. И ще видим на 9 юни всъщност какво ще каже избирателя, български избирател, който представляваме всъщност и сме всеки един от нас. Добре, запазете го това лище, да го гледаме. Направихме го на предишните избори. Как излезе резултата? Ами не си спомням вече, наистина си признавам. Вие помните ли как не, не помня какво съм, помня изборите, но запомня какво съм написал. И аз не си спомням. Е, нищо, сега ще обаче запазим. Сега ето, това ще го запомним и ще запазим тази сметка и ще ви поканим отново, след като излязат резултатите, за да ги коментираме. Преди това също се надявам да пак искам да кажа, че това, което казах преди малко, то е шега. Аз не знам резултата от избора, но правя предположение. Мисля, че го уточнихме, да. Уважаеми зрители. Защото да мислят хората, че ние... Професор Константинов не знае резултатите предварително. Да, да го уточним още веднъж. За тези, които случайно са